Руслан често пъти съм казвал, на рана да го вържеш, ще оздравее. Той трябва да изнесе един сандвич, защото той играе сервитьор. Обаче, понеже сме пред публика жива, да. Той сега нещо явно не може точно да разбере репликата си, къде да каже. Да. Обаче, понеже е пред публиката и него му стане удобно, той каза, да, разбрах. Обаче нищо не разбрах. Малко се дръжда и прави пак същото. Наопаки. Столичани в повече комиците са най-повтарянето нещо в българския ефир. Разкажи ми за комиците. Как ти... Значи, комиците много за... по... Ти бе връщате, се ме връщам някъде 90-те години, защото наставите, преди да се родят тези хора. За мен е моя романтичен период, най-романтичен ми период започна с създаването на Dream Team, с комиците, с Торичани в повече, с всички сериали, които направихме след това. Откраднат живот. Те са много. Искам ти кажа, че скоро ще снимаме епизод номер 1000 на сериали, говоря кино за телевизия. Нали, не говоря, видеопродукция и така нататък. Както и да е. Така че това ми е най-романтичният, най-специалният период в живота ми, най-емоционалният. Всичко това, което започнахме с комиците, което го правихме, да, това е забележителна компания, забележителни емоции, преживяхме толкова много неща, ама BTV-то и това го бастисаха. Би ми казал за всеки по нещо, какво е се работи с Руслан Маинов, например. Ема ти прескочи Ненчо. Добре, де, са. Ненчо, гледам Ненчо. Да не вървим. Добре, окей. Ненчо, кажи за Ненчо. Изключи. Значи първо трябва да ти кажа, че това са много добри и много чисти хора. Категорично го казвам, не защото е публично. Това са наистина много чувствителни, много чисти хора с много големи и добри сърца. Ненчо първия, че го виждам. Фокусите, за него фокусите е наистина някаква обсесия. Много забавен човек. Изключително чувствителен. Много-много забавен човек. Много смешен човек. Руслан, изключително талантлив музикант, певец. За Руслан често пъти съм казвал, на рана да го вържеш, ще оздравее. Това е един от най-добрите хора, които съм срещал. Но извън добротата му, помня още в началото, когато дойде в... Нали, тогава бяхме... когато почвахме... Каналето... Не, Хъшове, като почвахме. Тогава... Да. Той дойде като студент или може би вече беше завършил или беше още студент в НАТФИС. Това е човек с... Помня го, първите ми срещи с него. Той постоянно си тъна, никаше нещо постоянно. Така... На него музиката е в него. Пеенето. Много талантлив човек. Христо Гърбов, просто това е образ, който не може да бъде събран. Той човек не спира да играе в живота. Много забавен, много смешен. Сега казвам неща, които хората ги знаят също. Нали? За всеки един мога да разкажа поне по 10 супер смешни истории. За Любо Нейков, какво да ви кажа? Той човек го чувствам като свой брат. Преживяли сме много неща и извън нали, екрана. Ние с него сме партньори и съдружници. Напоследък правим вече и различни проекти, но индивидуални. Но във времето, в което сме работили, не го казвам в минало време, защото смятам, че най-хубавото ни предстои, или поне вярвам в това нещо, с този човек сме имали отношения, Любо Нейков, много повече от колеги или приятели. Ние мога да кажа, че имаме кръвна връзка с него в такъв широкия смисъл на думата. Много го обичам. Кръстю, най-финната душица. Той може да изиграе всеки звук, той може да изиграе всяка емоция. Изключително добър човек. Не, аз повтарям се с нещата. Лошо, като са добри хора. Шайбата, абсолютна шайба. Много смешен човек. Да, леко така, нали, както и Васко, нали, те поне са малко по-късно, така, малко като новобранци. Но те са също много талантливи хора, много смешни, много забавни. С Васко, като гледам, имаше един от най-великите за мен скетчове в... Ама това трябва да се гледа, аз не мога да го преразкажа. Беше в комиците, поне, нали, пак казвам за мене, беше една ситуация, в която той върви някакъв скетч между двама от актьорите. Един беше Любо, а другия не помня вече кой беше. И той трябва да изнесе един сандвич, защото той играе сервитьор. Обаче, понеже сме пред публика жива, да. Той сега нещо явно не може точно да разбере репликата си, къде да каже. Това, не мога да го преразкажа това. Това трябва да се... Трябва да се извади този отказ. Да. Това е гениално нещо. Защото това е някакси провокация че, през конформизъм. Значи той излиза,
не става, той не е в постановката да. И при Любо му казва, не бе, трябва да еди кога си трябва да си кажеш репликата и еди какво си. Да, не е са. Обаче понеже е пред публиката и него му стане удобно, той каза, да, разбрах, обаче нищо не разбрах. Малко се дръжда и прави пак същото наопаки. И знаеш, това повторение, това никога не можеш да го продуцираш това нещо. Да. И публиката се, наистина това е... Да, беше много смешно това нещо с Васето. Така че, забележителна група, жалко е, че в момента няма предаване, няма формат, в който тази група да е заедно. Иначе, но пак казвам, трябва да вярваме, че най-доброто предстои. Когато хората са талантливи, когато са читави като хора, нещата се, магията се получава. Не можеш да и с най-талантливите хора да се събереш, ако няма магия междуличностна, нищо не се получава. Нищо не се получава. Това е като в футбола, да влеземе на твоята територия, може да събереш в един отбор най-големите звезди, но ако не се менежира, не се управлява този процес, говоря не само като треньор и като структура, като всичко и взаимоотношение между тези хора, няма как отбора да проработи. Така и тук. Как ви хрумва идеята за Столичани в повече? Защото това е 90% от каста. Столичани в повече е една много интересна история. По това време в BTV се бяхме разбрали да правим един сериал, драма, това е зората на сериалите. Значи този сериал се договаряме още преди да тръгне първия сериал Стъклен дом да. По BTV, който е нали, новото поколение, да го наречем, или новата вълна, от както ги наричаме. Вълна, да. Под прикритие вече, мисля, че беше мисля, че се случило в БНТ. Не съм сигурен. Ми не мога да ти... Не, Стъклен дом ли беше първия? По-скоро Стъклен дом е първи. Окей. Но преди Стъклен дом още, говориме, имаше там едни идеи да правим едни адаптации на Sony и някакви такива неща. Няма значение. Накрая решихме с BTV, тогавашното ръководство, да създадем оригинален сериал, драма. Тогава заминах да снимам Survivor. Когато се върнах, вече Стъклен дом беше започнал. Направихме сценарии, работи за този сериал, драма, нали там, за някакви... Да, драма. Нищо общо с комиците, нищо общо с Столичани. И беше одобрено от централата в не знам си къде по света и така нататък, и така нататък. Обаче мене ми яде отвътре, защото тази актьорска трупа нали, да. Е уникална и аз дълбоко вярвах в нея и дълбоко вярвах в всичко това, което можеше да се случи. Истински вярвах в това нещо. И направих това, което може, което зависеше от мене. Да, това е нещо, което наистина съм доволен от себе си, че тогава го направих. Отидох при тогавашната генерална директорка на BTV, госпожа Политова, Вики Политова, и казах, абе, имам една идея за сериал, нали, но тя е комедиен сериал, или драмеди, както драмеди, да. Да, драмеди, беше комеди. По-модерно да се каже. Тя каза, ма как, ние вече сме, всичко е затворено, нали? Нали, работите по еди кой си проект и така нататък, и така нататък. И аз казах, добре, аз просто искам да те поканя на един обяд и просто да ти разкажа за това нещо. Това е което, тя каза, ма защо? И казах, защото това мога да направя. Тя прие този обяд, дойде заедно с програмния директор по това време, господин Пенчев, и седнахме в ресторанта, който беше под BTV, Continental Plaza се казваше. И аз им направих една презентация от 13 слайда. 13 слайда. Помня тогава, че... А, ето е Вики, да. 13 слайда, които бяха на един лаптоп, където пък кабела не достигаше, нямаше контакт наблизо. 6 пъти се препотих от това нещо, но няма значение. Накрая го направих... Разказа го и той изглеждаше много. Вътре имаше едни видеа, едни неща, но 13 слайда. И тогава Вики ми каза, добре, защо ти беше това нещо? Ти вече имаш проект, работиш по него. Той е одобрен на всички нива. Нали, програмен директор Апостол Пенчев също го потвърди и каза, виж, това е затворено, как централата знае за това нещо. Нали, как са, това е интересно, което говориш, ама ние решенията са взети вече. Да. И Вики тогава ми каза, добре, защо го правиш това нещо? Защо го направи това нещо? И казах, Вики, защото това зависи от мене. Това мога да направя аз. Аз не мога нито на централата да кажа нещо, нито мога да променя нещата. Да, аз работя по този проект, ще работя по това. Но аз вярвам в това нещо
И сега, когато ви го казах, аз знам, че всичко, което зависи от мене, съм го направил. И очевидно това имаше значение. И тя каза, ами, погледна го апостол и каза, ами, дали да не му... Той много силно вярва в тази идея. Дали да не му дадем шанс за това нещо? Той така погледна, нали, защото ни казва, дадем там одобрение работи. Тя казва, айде ще го помислиме. И така се случи тази магия. Оня проект го канцелирахме, да. Само защото очевидно прочете вярата ми в това нещо. Направихме нещо, което е телевизионна класика. Сторичани повече да. И в момента се излъчва, да, момента има повторения по BTV посред нощ. Там не посред нощ, 12:30 или колко там. Това е Сторичани повече и комиците са най-повтаряното нещо в българския ефир ever. Този аплодисмент е за всички колеги и за всички приятели, с които сме работили и всички тези емоции, които сме имали през всичко това време. Така че това е, ако има нещо интересно в тази история, нали, силата, аз съм го правил интуитивно това нещо. Не съм седял да правя, да чета такива ръководства има от как да успееш. Чисто как да... интуицията. Чисто, да, просто вярвах в това нещо. Обичах работата си, обичах актьорите и така и го направих.